А, правим изкуство. Здрасти, брат. Идено да ти казва! Напусни! Само да отбележа, че това е господарски репост, любима моя YouTube аудитория, така че ако желаете да подкрепите творчеството ми, последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с каса, както може да станете и мой месечен патрон с сума близка до сърцето и в сайта patreon.com. Включително може да се здобиете с някой артикул с моя образ и подобие, кейсове, тениски и такива мити работи, линкче долу в описанието, благодаря брат. За българският зрелостник можем да кажем, че е нема такова животно. Тази година матурата за набор 01 се проведе в строга епидемична обстановка с всичките му нужни дезинфектанти, спрейове, спиртове, дистанции и прочие. А и маски. Някак си съм далеч обаче от мисълта, че това ще повлияе на изборните... Какви изборни, бе, братле? Сега е диктатура. Някакси съм далеч обаче от мисълта, че това може да повлияе положително на изпитните резултати. Да, сега ще разгледаме ние с вас най-абсурдните бисери от бъдещето на нацията и ние ще сме иронично саркастични, както винаги. След това обаче няма как да ви спестя моето мнение за перманентно незаглъхващото затъпяване на младите тигри и младите тигрици. Йордан Йовков, Шибил, разказ за невъзможната трагична любов между хайдутина Шибил и младата девойка Рада. Шибил е яко копеле. Предполагам, той е изверски печага, който джоби някакви хора и прави далавери, нали? Защото той нищо друго не може. Когато Рада видяла Шибил да лежи на пътя, хукнала към него с разтворени крака. Да, с разтворени ръце и дела, ама малко с разтворени крака ще изглежда малко по-невменяемо според мен. Независимо от гърмящите пушки и напечената обстановка на войната, дето вилнее в града. Каква война, какви... 5 лева нещо не разбирам, ти съвсем друга бира си пил, май. Велико Кехая изпълнява ролята на лошия в този случай. От създателите на Вечери в Антимовския хан и ако можеха да говорят, в главните роли Шибил добрия, Велико Кехая лошия, Кърсер Дарина Мурад Бей злия. Шибил е оцелен в гръбначния стълб. Значи мен малко ме е яд, че няма медицинска експертиза след аутопсията и Йовков въобще тук нищо не е уточнил. Значи малко ме е неясно, така според мен разказът трябваше да завърши така. И Шибил с множество огнестрелни рани в гръбначния стълб, двете си подбедрици и едното слепоочие умря от корона. Дори и трупове... Те пак се обичат. Тук зрелостникът, дори да е искал да изрази непреходността в любовта на две души, той определено е можел да използва и някакви ефемизми, нали? Тлени останки, мощи, трупове. Алеко Константинов също не е пощаден. Алеко твори в областта на леката литература. В произведенията му няма насилие, покъртителни човешки драми, убийства и кръв. Повечето от тях завършват смешно и щастливо. Байганю, например, е една типична лека литература. Всичко там е смешно, ведро, такова весело, приятелски настроено. Тук втори план няма. Байганю е просто един циркажия с червен нос, на който нали ние можем да се смеем, малко така смешчици да стават. Няма нужда да плачем, че е пълно навсякъде с ганьовци и днес. Това е малко българина е така. Алеко е модернист, символист, конформист. Тук зрелостникът просто е решил да сложи някакви неща на ист, за да излезе по-умен. Алеко абсолютно възможно също би могъл да бъде тракторист, джихадист, нацист, както и делтапланерист. Алеко е комунист. Ето той другия го е допълнил. Истински творец на своята съдба. Вазов, епопея на забравените, Левски, затегнете коланите. Левски е живял 9 години с чуждо сърце и самоличност и всяка година си сменял адреса по местоживеене. По тази причина той забравял уютния си дом и нямал време дори за физиологичните си нужди. На какво прилича това нещо? Живял с чуждо сърце, предполагаме претърпял някаква трансплантация явно. Левски си сменял адреса по местоживеене. Значи просто си представям, Левски отива в община Ловеч. Добър ден, добър ден. Искам да си сменя настоящия адрес, защото нали постоянния, пък аз него ще си го запазя. Уютния си дом. Значи тук може би зрелостникът вече си представя някакви разтегателни дивани, плейстейшени, климатици и големи плазми. Всичко отда, отда. Отдам. Дори нямал време за физиологическите си нужди. Тук и идея си нямам от кой исторически извор зрелостникът черпи тази някакси интимна информация. Словото е на върха на хранителната верига. Аз съм самият пример за силата на словото. Кръвта ми кипва, кожата ми настръхва. Тук нашият зрелостник започва да приема матурата за един своеобразен дневник, където явно трябва да се изповяда. Предполагам и в отделен абзац сигурно ще поговори и за проблемите в детството, за първите любовни трепети. Апостолът привиква
привиква към работа в екип. Определено CV-то на Васил Иванов Кунчев демонстрира сериозен предишен опит по длъжността, както и сериозни комбинативни умения. Мисля, че и БРЦК като един сериозен работодател би му предложил млад и амбициозен колектив, гъвкаво работно време, възможност за кариерно развитие и, разбира се, ваучери за храна. Словото е пистолетът, на който Левски натиска спусъка и пуска куршум, за да може хората да оцелеят. Затова е канализацията му на светец. Пуска куршум, за да оцелеят хората, тази метафора ме удари като с чук. И канализацията му за светец със сигурност върви и с работна позиция в вода и канонизация. Пейо Яворов за точеници, поводът за написване на творбата е изпращането на 40 борци за свободата на Македония на заточение в Мала Азия през 1901 година. Отново интерпретацията на родните абичуренчи е на ниво. Яворов е имал и съпруга, и любовница, но умира твърде млад. Е, много тъжно, значи виж колко време можеше още да ги върти човека. Тлей, какво нещо е живота само, братче. Героят вижда как Вардър, Дунав и Марица ще греят в гроба му. Направо това му е било последната мисъл, човек, а това реки да ти греят ми говори така малко за една висока радиоактивност. Карай де, нали греят в гроба? Яворов в това стихотворение описва българския народ като заточен на един кораб. Ма да бе, ма не, то направо е, това е един Ноев ковчег там всъщност. Значи докато дойдат греещите реки, абсолютно там ще има заточение до гроб. Рушители на гнет вековен, продадени предател клет. В третия стих се казва как ги е продал кметът. Явров се сбогува със сушата, защото е заклещен на един кораб. Да, логично, Робинзон Крузо, морски едишън. Никола Въпцаров, кино. Отвънка беше шум и конника на Крум се потеши от стискане в дланта ми. Героят е качен на коня на Крум. С това ли искате да залъжите нашия народ? Добра логика. Да видиш ти какво момиче, брат. Като жребица от разплодник. Жребица означава, че момичето е твърде разкрепостено. Определено това е имал предвид Въпцаров, нищо тленно не е чуждо и всъщност това е квинтесенцията на творбата. В началото героите се срещат случайно, като участват в пътно-транспортно происшествие, а в следващият момент се целуват сякаш са двойка. И ти уби абсолютно всичко артистично в мен, брато. Значи актът на целуване тук е съкровен и е от мъжа към жената, а не измежду двамата един единствено за телесно удоволствие, нали? Не. На страна от безспорното развеселяване от бисерите на българските зрелостници, аз и господари.com не одобряваме продължаващото понижаване на общия успех от матурите и съответно така неангажираността на отговорните органи. Статия от 14 юни 2019 година, повече двойки и по-малко шестици на матурите. Слабите оценки по български език и литература се увеличават с 1277, отличниците са намалели с 1412. Значи ти да изкараш двойка на матурата. Дай някакво уважение към себе си, бе, човек. Дай едно 3.15 поне вържи, бе. Брат, ти колко изкара на матурата? 2, брат. Добре, не ти ли е неудобно като го изричаш? Не се ли чувстваш поне малко бавен, неуспял, провален, мързелив? Не може и не е нужно всички да са отличници, ама дай поне едно 3.15, бе. Така малко за лична хигиена. Ама сега друго си да цъкаш цяла година свара на някоя площадка, да люпиш семки и да гърми бясна чалга от телефона. И министерството отново абсолютно бездействие. Ами като виждате, че общия успех пада, ами направете по един пиштов на учениците, де. Ами намалете малко квесторите. Ами сложете един Wi-Fi в залата. Ами питайте ги малко по-неангажиращи неща. Как се пише куче, например. Как се пише котка. Как се пише плеймейтка. Как се пише ММА? Че така, брат, влогарите си лаят, керванът си върви и няма да има кой да работи за пенсиите на нашите родители. Уви. 2021 вече очакваме единици на матурата. Това е то. Това е драмата. Останалото е измама. Както би казал Въпцаров. Само да отбележа, че това е господарски репост, любима моя YouTube аудитория, така че ако желаете да подкрепите творчеството ми, аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.